Уважаеми господин Трайковски, за мен е голяма чест да съм тук пред вас като приятели. Искрено се радвам, че за пореден път имаме възможност заедно да направим поредна крачка напред към това, което всички наричат общо европейско бъдеще. Европейско в многопланов мащаб. Искам да подчертая на първо место, че е важно да сме заедно, защото заедно можем повече. Важно е да знаем повече, защото натрупаните знания в главите утре раждат иновации, а иновациите раждат прогреса във всяко едно общество. Тъй като смятам всички вас за мои братя и сестри и не правя разлика между страните хората от двете страни на границата, искам да ви покажа нагледно, че най-искрено желая както щастие за децата в България, така и щастие и просперитет за вас. Това не могат да останат прости думи. Много хора го докарват на приказка в понякога безмисления си живот. Нашата цел е вие да видите едни важни за бъдещето ви практически измерения на думата евроинтеграция. Да разберете, че ние искаме да градим мостове. Да разберете, че не е правилно в учебниците ви все още да учите, че ние сме канибали. Ние сме високо цивилизован народ, който желае най-искрено вие да вървите напред заедно с нас, заедно с всички високо цивилизовани европейски народи. Какво ще чуете днес? Всичко това, което е важно за вашето кариерно развитие в един високотехнологичен век, в който живеем всички. И дигиталните умения ще бъдат на първо место, а заедно с това нашия опит и идеи в областта на предприемачеството, финансовата грамотност, кибернетика, роботика, ще видите 3D принтер, Формула 1, сателити. Обърнете внимание на факта, че споделяме собствения си опит. Дори по нашата телевизия не може да видите толкова високотехнологични експерти, събрани на едно место, показващи силните страни на една класическа европейска държава. Но каквато и да е държавата, ние също сме част от нея и я правим успешно. Затова искаме да предадем и на вас нашите умения, нашата експертиза и искаме утре вие да управлявате тази държава. Вие да участвате в ръста на обществото, който е задължителен компонент, предвид факта, че това води до по-добър живот, по-високи стандарти. Вашите деца утре да бъдат радостни, че са се родили тук и че са оставили таланта си в тази държава, в това общество. Много се радвам, че за пореден път сме заедно предвид натрупания до сега опит. Колко човека от вас са били с мен? Във Варна, Брюксел, София, да дигнат ръка. Точно така, ще ставате все повече. Разбираме се, нали? Проблем с комуникацията нямаме, чудесно, много се радвам. Виждате какво означава на практика един човек да инвестира в младото поколение, в което вярва. А аз, моите колеги от комуникационния отдел, от Фондация Българска памет, всички ние твърдо вярваме във вас. Знаем много добре, че при правилен подход и при вярната информация, вие ще получите това израстване, което да ви направи завършени специалисти, полезни за обществата, към които принадлежат. Затова искам заедно да се концентрираме днес върху тази положителна енергия, която ние носим. Заедно с, разбира се, гордостта, че имам възможност да помогна не само на вас в региона, но, например, с господин градоначалника да направим църквата, най-голямата в Република Северна Македония, катедрала.
ще се окаже съвсем скоро, че имате. Да инвестираме в тук местни детски градини, училища, да ни срещаме по различни поводи, като спортни срещи, например след 2 месеца ще имате отново състезание по футбол. Знаете, че в България идвате като награден фонд, освен материалните награди, сте с нас на посещение и в Брюксел. Много от вас вече са били сменени във Варна. Всичко това е чудесно, но нека сега да чуем внимателно и това, което сме подготвили днес. То е есенциална част от току-що завършилия във Варна семинар за 200 деца, наши брата и сестри, някои от тях от България, други от близката чужбина, който ние правим от 12 години. Тези семинари са евроинтеграционни, защото след тях винаги има добавена стойност. В тях с радост се включват Община Варна, Фондация Ханс Зайдел, Българското представителство на Европейската комисия и няколко и други институции. Но тук инвеститор отново съм само аз. Много се радвам, че имаме възможността да направим тази искрено модерирана от нас крачка в правилната посока. Искам в заключение да благодаря на всички ви за активното присъствие тук. Всички, които сте отличниците на Източна Македония, чувствам, че сте се събрали в тази зала. Усещам го по дълбочината на погледа ви. Много ще се радвам да продължим тази комуникация, но да не забравяме да, разбира се, изкажем благодарност на домакините в лицето на господин градоначалник Горан Трайковски, благодаря много още веднъж, и заместник министъра на образованието на Република Северна Македония, господин Петър Атанасов, който ще бъде с вас след малко. Ние ще се видим, ще обсъдим някои бъдещи планове и ще направим възможно случването на още такива ценни събития. Разбира се, искам да ви пожелая успех във всички ваши начинания. Горд съм с това, че ви има, че сте тук заедно с нас. И в заключение, вие ще видите как благодарение на вашата добронамереност, интелект и желание да направите нещата да се случват, ще направите Република Северна Македония едно по-добро място за живеене. Благодаря много на всички.